Какво се става алкохолици? Аз съм Ники Бот. Сигурно се. Но не, се говори за алкохолици, че наистина съм Ники Бот. И днес сме с Майнкрафт и Рони. Представете си. Как може такова нещо, нали? И реших да плувам в лавата. Или пък по-точно да излезам от тъпата пещера. Ох, цепи! Така малко да посъдиме. Гозо. Всичко ми се оправи, вече никой няма цепи. Оле-лей! Що звук? Няма се чуя как говоря от това нещастен звук. Мръсник! Искам да копам. Ама... Или колко съм готин? Нямам скин. Още. Вики, ако гледаш това видео, намерих странни неща по табуретката ми. Внимавай. И реших да ходя на приключение. Знам, аз никога на приключение съм. Освен когато изключих Еверест. И то се стъмва точно. Не, тук. Това отровя ли? What the fuck, аз не знаех. Не си, буквално не знаех, че това ме отровя. Защо не си слънце? Анархия! О, това приключение ще е за храна. Защото аз ям само бисквити, те са много вредни. Развалят зъбите, разболяват тялото, ако ядеш едно също. Суха храна, само суха храна. Вземи пари, жолито. Крипари! Анархия! Мари бе, не! Махни се! Изчезни. Ще викна кралите, внимавай. Още малко съм пипнал, майка си дева. Зомбитата имат апдейт вече. Да ударят като голема или да взимат по 2 сърчица. Не искам да ме пипат смърсните си ръчички. Не мисли задолу, но ще се наводи, защото съм приключенец. Иска да това. Махай се! Не искам долу. Страх ме. Не мога да намеря диаманти. Да, точно това ми трябваше направо. Страх ме да се чувам такива звуци. Това беше крава. Добре, къде са вода? Това до морето ли води? Да, изход! Не съм. Аз съм. Колко червени рози аз преди толкова търсих. Тъп крипър! Не!
тогава ще ходим приключение. Добре. Мисля да спра клипчето на пауза. И пък айде, то ще е приключение докато се прибера. Не! Тъпи зомбита! Тъпи зомбита! Нещастни зомбита! Умрели зомбита! Не ме пипай! Разник. В миналото клипче имах... Не! Бягай! Бягай! Ще оцеля! Ще оцеля! Няма да оцеля! Не! What the fuck? Искате да се бием? Знам, провикнах се към като първия гей. Бягай, бягай, бягай. Сега да не се правите на отворни, бе, кучета. Крипър и зомби се... да не го пазвам, сближават се. И крипъра минава. Това е листопад. Да знам какво е това изобщо. Обаче е листопад. Тук имам ли легло да преспа? Имам легло. Мрете сега, гадове мършави. Един мой приятел Мишо ми беше изкопирал цялата къща. Ако гледаш това видео, макия ти не е. Врата, къде сърчица ли ми зебе, мръсно копеле? Къщичка на дните златни, кът свиден имил и за царските палати не бихте сменил. Да, имах шестица. Аз така взех първе. Някъде е в нас. Не, винаги всичко такова. Така, шумка. Няма да пика сега. Има си бисквити. Добре, това ще му остава тук две. Тя се става. Ама аз нали съм нормално? Ще ми се иска гадно мукла. Така няма се разбира. Абе не. Нормално 16 селфуене. Аз си тъпня. След нещастния дете пребаха май кравата. За какво ще ви оставите как си... Не, има готини апдейти, ама... Има повечето апдейти са тъпия гледа. Трябва така 2 часа седа. Тъпа мъгла. Так, озадаме, телепортах преди малко, пак се връща. Крипър е гърнал тук. Не си спомням такива неща. What the fuck? Искам да видя какво има от другата страна на джунглата. Трябва да съм запознат с това къде живея вече, но още не знам какво има от другата страна. Глина. Yes. Обичам да копам. Нещо, което се копа лесно с лопата. И то диамант дестроя. Твоя име. Айде. Тупак. Колко бис? Още бисквитки, yes. Ще направя. Още бисквит. Какъв хубав джъмпър съм, бе.